Само секунда да видим. Signal за купуване на гласове. Es kam ein Signal, dass eine große Gruppe mit Autos hier hingekommen an dem Ort. Да, не им дават. Цялата махала. Как се казва тази махала? Може и господин Събрутев да покани. Вие отивате с свидетелите. Те после викат. Иска ли да е народен представител? А моите чанка Тук е легнал на задната седалка човека. В аудито. На задната седалка е легнал. Втори автомобил. Чантичката гледайте, ей! Гледа човека чантата. Качулката няма нужда, това не е. Гледа! Гледа с чантата! Оня с чантата! Чантата, защо го пуснахте да върви нататък да подаде? Чантиста! Човека с чантата е горе, отиде назад! Човека с чантата! Човека с чантата! Дръжте ги двамата там. Тук отпред при всички. Елате му чета! Пазете се! Вижте ги те! Ще избягаш от чантите! Искам всички да се дръпнете Колите били на Халил Летифов. Речете да си свършим работа. Дръпнете се от автомобила. Разстояние от автомобила. Дръпнете се от автомобила. Хайде, пред мен да няма никой. Пред мен да няма никой. Ето, заснемете лицето с качулката с синьото, който е до стената. Ще е хубаво да бъде пазен. Заспал Буркия. Маля, никакви сме лоши. Гледайте вътре в колата. В момента ексклюзивно правим виждате. Журналистите да снимат, другите да се отдръпнат, моля. Дръпнете се леко! Личната карта. Първо се търси личната карта. Търсиш работници, предполагам. Така ли се търсят работници? Тези хора обявиха, че търсят работници. Вярно ли е? За това ли са идвали? Ето го криещия се, нека се покаже пред всички. Аплодисменти! Никакъв аплодисменти. Айде, приятелю! Покажи си лицето, не се крий. Може ли само да продължи? Редно да се направи опис в този момент, Отдръпнете да се, се разбере какво полицията има ме човека. слуша. Лъжат се да му... Отдръпнете се. Защо не се проверява какво има лицето в ръцете? Личната карта. Лична карта, нито го проверихте за самоличност. Защо така? Дайте личната карта, ще трябва да... Защо не го легитимирате? Добре, окей. Първо отворя. Здравейте от newscapeg.com, сме електронен сайт в София. Защо вие сте в тази кола? За купуване на гласове ли сте или не се притеснявате? Може ли да кажете? Не знаете за какво? Случайно бяхте Останете спряни? тук сега, бягайте от колата, ако обичате. Дръпнете се всички от колата. Човека вика, че е бил Дали искате да спрян. извършим проверка? Айде Дръпнете се, дръпнете се от дръпнете се, автомобила. дръпнете се малко. Оставете автомобила. Дръпнете Дръпнете се. се, пазете 1 Айде. метър от всякъде от колата. Минимум 1 Айде, метър. тук вътре и Айде, печатата ще дръпнете се и трябва. вие Още напред. малко. Айде, още малко, още малко. Защо се притеснявате? Защо ни обърнахте гръб? Какво ли има в чантата? Ето и немските медии те снимат, така че лицата ще станат международно известни. Какво излизате сега, всяко едно? Снимайте. Нека се спам.
Ето, установи се, че колите вероятно са на Халил Летифов. Казвам Кажете честно. Казвам ви честно, последно го казвам, повече няма да се повтарям. Снимайте всичките си. Ето момчето те казват построено. Кажи, защото ме гледат, че ти тригете Окей, момчета. ще му оставиш. Да, разбира се. Разбира се. Дай, нека да говорим, момчето. Нито купувам, нито продавам гласове. За това нещо, което вие ме обвинявате, аз нямам нищо общо. И това го казвам цял ден, откакто имам проблеми тук. Добре, друг ден, преди това били ли сте? Спокойно. Чакате спокойно. Най-честно ще бъде ни кажете защо обаче. Не, друг път били ли сте тук в махалата? За първи път идете в махалата. За първи път ли участвали сме в медиа Защото, НСБГ.бг? ето, интелигентни момчета. Трябва да говорите пред медиите, за да истина да ви повярваме. За първи път ли участвате в такава акция? Добре, как попаднахте тук, бе? Как е вашето име? Знаете ли вашето име? Вашето име, вашето име как е? Много притеснен този човек, погледнете. Празен бял плик вътре. Празен не. Празен не. Празен, какво пише там? Боян. Квадратура, надници, това наричам печкар. Венко, говори по-силно, да се чува от всички. Каква техника се отваря? Приближавайте колата в момента, за да не кажат после, че някой вътре е подхвърлял нещо. Стойте далече от колата. Виждате служителите на Даниел Митов как си вършат работата. Последния той ключар обикновено. Няма да... Отваряй. 3 часа един багаж. Празен багаж. Ага, там дясно, какво е там? Отдолу. Хайде, ще те назад. Минете назад. Сейф. Искам да гледам. Опа, черно. Приемното лице. Нека Събрутев влезе навътре. Ето господин Събрутев, дръжте лайфът на... Може да видим онази пачка.